След като в първата част на камера теста сравнихме камерите на Samsung Galaxy S6 и HTC One M9 при дневни снимки, сега е време за по-тежкото предизвикателство. Ето как се справиха двете устройства в тъмната част от денонощието, когато броят на мегапикселите и различните филтри губят всякакво значение. Започваме втората част от камера теста в видеопоредицата ни с Viva.com с пейзажни кадри и залез над Панчаревското езеро. Предвид колко популярни са снимките на огненото слънце в края на деня, добрата новина е, че и двата камерафона се справиха отлично с тази сцена. При Galaxy S6 отново личат по-топлите цветове, което в случая дава изключително наситено в жълто-оранжево небе и гледката е впечатляваща. One M9 обаче предлага не по-ниско качество на снимките, а една идея по-стотените нюанси всъщност правят пейзажа по-реалистичен. Тъкмо преди последната светлина от скрилото се слънце да изчезне, направихме няколко снимки с движение. Хвърчащият пух беше уловен в по-рязък кадър от Samsung Galaxy S6, при който и дърветата в далечината са запечатани с повече детайл. HTC все пак тук може да се похвали с доста живи цветове, което е трудно постижимо при ниска осветеност. Портретните кадри заснехме след като слънцето вече се беше скрило напълно и единственият източник на светлина бяха двете горящи факли. Тук очаквах рязко увеличаване на шума и загуба на детайли и точно това получих. На дисплеите на двата телефона снимките на нашия модел изглеждат отлично, но при по-обстойно преглеждане на компютърния екран се виждат несъвършенствата. Интересното е, че нещата се обръщат и този път One M9 осигурява по-топли цветове. Това прави лицето на момичето да изпъква по-ясно на черния фон, а при зум, независимо от неизбежното замазване, детайлите при HTC са по-отличими. При нощните кадри на близки обекти Galaxy S6 постига по-добър детайл и много по-естествени цветове спрямо тези на One M9. При 100% приближение в снимката с апарата на Samsung, надписът на татуировката все още се чете безпроблемно, докато при HTC текстът е силно размазан. Така Samsung Galaxy S6 запази преднината си и във втората част на камера теста. При снимките на слаба светлина обаче HTC One M9 показа някои скрити заложби и се доказа като отличен вариант за заснемане на красиви залези. Нощните портретни кадри с него също бяха сполучливи. Под чертата Samsung печели фотодвубоя, а основните преимущества на Galaxy S6 са без съмнение оптичната стабилизация и широката бленда.